Днес ще тестваме вашите знания. Имате 5 секунди да отговорите на всеки въпрос. Въпрос номер 1. През коя година е създадена глаголицата? Добре, коментирайте дали успяхте да дадете верен отговор. Въпрос номер 2. При кой български владетел е Златният век? Всеки, който коментира цар Симеон, получава още една точка. Въпрос номер 3. Кой е първият владетел на първото българско царство? Тук май доста от вас бъркаха. Коментирайте колко въпроса успяхте да отговорите правилно. Продължаваме напред. Въпрос номер 4. Кой град е първата столица на България? Всеки, който е коментирал Плиска, получава още една точка и вече сте на последният 5-ти въпрос. През коя година България се освобождава от османско владичество? Нека да видим в коментарите как се справихте с всички въпроси и не забравяйте да ни последвате за още такива видеа.